И окей, здравейте на всички от YouTube, аз съм Пепе и това е едно клипче на PES. Това е спонсорирано от Konami. И сме на Goku. Днеска няма да играем CS, като се досетили. Аз съм идиот. Да, играш с CS и автомат. Ще направим тук някакъв кратък матч на PES. Да видим дали мога да изравним Барса. Да, ма трудността на бегинер, бате. Айде! Вадим 40 FPS, докато играем скапаната PES-вато. Ама и PES е много яка игра. Тя ми стана нещо любима. Защото е яка. А не скапана като някаква FIFA умрела. Грозна, грозна. Като лицето на Кристиано Роналдо. Но това никой няма значение. И толкова ми се спича, не знам изобщо какво вече говоря. И да. Дали Жорди Алба. Окей. Да им дали мога да изравниме, разбира се. Барселона, както казах. Центриране. Удар! Тер Стеген ще да му разпука мрежата. Шави влиза. Тер Штеген. И какво? Окей. Тук пак намерих възможност за центриране, но сега тук много лагва нещо PES-а. Това изобщо не ми харесва, брато. Ох. Окей, минаваме. Центриране. Удар. Ая. Изравнихме Барселона с Атлетико Билбао. Защото Барселона са мишки. Мишки. Базикам се. Барса на яките пичове на селената. Копване. Е, тук не можах да я. Удара, как трябва да се казва. Удар. Ръцете на Тер Штеген. Лело Меси. Пара, пара. Ох. Е, фрикик ще им. Какво ще е друго? Не ще е фрикик. Центриране. Удар. Гол. Губи ме и това е. Последните минути трябва да ги изравним. Окей. Окей, окей, окей. Окей, брата. Това е най-лесното нещо, което мога да направим. Да изравним Барселона. Мога да ги обърнаме да Барселона на едно спода. Така ви се пада Барса. Така ви се пада, брат. Аре, чао.
Бати слабатите за тига. 6 на 5 бато. Тига ги направи на мазал врато. Ай, това ще от скапания клип да много ви харесало. Карахме и около 3-4 гола и... Ако не сте се досетили, играем... Познайте какво играхме. PES 2016, разбира се, това е най-яката игра. И довиждане!